Започването на основите преди да е направен тест в аеродинамичен тунел винаги е повод за притеснение. Денун има право да се безпокои. Той знае какъв голям натиск упражнява вятърът върху правоъгълните небостъргачи. Но по-малката височина на централата на Алдар не означава, че и рискът е по-малък. Когато разгледаме наистина голямата скорост на ветровете в Близкия изток и в региона, ще открием, че най-високата критична скорост на вятъра се наблюдава при гръмотевични бури. Абу Даби изглежда окъпан в светлина, но през пролета силното слънце нагрява влажния въздух и предизвиква силни гръмотевични бури. Скоростта на вятъра може да достигне 137 км в час. Бурите в този регион пораждат ветрове с изключително висока скорост на вятъра. Това не е от голямо значение за много високите сгради, защото тези ветрове се появяват по-ниско, но за небостъргача на Алдар те биха били фатални. Ветровете при гръмотевични бури са най-силни на височина между 50 и 150 метра над повърхността. Небостъргачът попада точно в тази критична зона. Преди да бъде осъществен тестът във въздушния тунел, ние говорихме доста с инженера по аеродинамика Рой Денун. И той ни даде представа за очакваните натоварвания. Той знаеше, че вече бяхме започнали да поставяме колоните. Поривите на силния вятър върху огромната площ на фасадата на небостъргача оказват голямо натоварване на тясната му основа. Вятърът се стреми да осучи сградата. Основите й трябва да бъдат достатъчно здрави. Още малко дим и сега сме готови да увеличим малко скоростта на въздушния поток в тунела. Още малко. Денун анализира получените резултати. За радост на Гибънс, данните на Денун показват, че няма място за притеснение. Когато видях резултатите от аеродинамичния тест, се успокоих. Те не бяха по-различни от първоначалните ми предвиждания. Бях много по-ласкан от това. Нямах търпение да им се обадя. Много се зарадвах да разбера, че Рой беше представил нещата малко по-драматично в началото и сега се оказваше, че всички резултати бяха в рамките на нашите предвиждания. Резултатите от аеродинамичния тест са добра новина, но радостта от нея не трае дълго. Сега постройката има нужда от изключително здрав скелет. И отново досегашният им опит не им помага особено. Една носеща колона не беше достатъчна. Бяха ни необходими две, за да поемат всички напрежения на сградата. Небостъргачът се нуждае от две бетонни носещи колони за по-голяма стабилност. Две колони близнаци биват издигнати на височина 125 метра от бетонната плоча. Укрепени с 6500 тона стомана, те ще предават натоварването на основата. Здравината на този скелет зависи от безупречното изливане на бетона. Необходимо е всяка колона да представлява монолитен блок от железобетон. Решението е пълзящ кофраж. Това е един ефикасен начин за построяването на високи бетонни кули. Течният бетон се излива в гигантски кофраж, който ще придаде формата на новата опора на сградата. Кофражът бавно пълзи нагоре, като така бетонната грамада става монолитна и без натки. Необходим е бетон с безупречно качество. Тези носещи колони, високи по 125 метра, трябва да бъдат издигнати само за 6 месеца. Алдар има опит в подобен строеж, защото участва в високото строителство в Дубай. Изчисляваме на какво разстояние ще се издигнем за един час и така разбираме колко бетон ще ни трябва за това време. Пълзящият кофраж се издига бързо, но не толкова колкото е необходимо. Осаливан има скрит план как да ускори строежа. Когато има съревнование между два строителни екипа, това ускорява работата. Работниците се борят да бъдат първи. Бетонните стълбове се издигат без прекъсване метър след метър. Бетонът обгръща здраво стоманената арматура. С помощта на хидравличните подемници в близост до конструкцията, работниците издигат кофражната конструкция нагоре.
Човешкият фактор е решаващ при строителството с пълзящ кофраж. То е много трудоемко и момчетата трябва да не закъсняват и да знаят какво точно трябва да правят. 4 месеца след започване на издигането на бетонните стълбове, двата екипа напредват уверено в надпреварата към върха. Ръководителят на първия екип следи отблизо работата на съперниците си. Това беше голямо изпитание за мен. Ако се справям по-добре, ще ги изпреваря. Напрежението е огромно. Шефът ми казва да бързам нагоре, да не спирам да бързам, но не е толкова лошо. Ръководителят на втория екип също усеща напрежението. Работя вече 24 часа без прекъсване. Искам да изпреварим другия екип. Всеки месец строителите изливат такова количество бетон, което може да напълни 1,5 плувни басейна с олимпийски размери. Това беше голямо предизвикателство за нас. Не всичко вървеше гладко и понякога имахме проблеми. Нуждаехме се от перфектна координация, за да успеем да спазим сроковете. Арматурата трябваше да бъде сглобена на време и да бъде поставена в колите. Само след 6 месеца двете кули са почти готови. Кула 2 е само метър или 2 по-ниска, но екипът на Кула 1 печели съревнованието. Нашият екип спечели надпреварата. Това е много приятно усещане. О'Съливън е доволен. Съревнованието е дало резултат, срокът е спазен. Много усилия бяха хвърлени в изграждането на двете кули. Беше чудесно да ги видя завършени, но това беше само началото. Чакаше ни още много работа. До сега всички трудности по построяването на небостъргача са преодолени, но работниците ще се изправят пред най-сериозното предизвикателство от началото на строителството. Изминала една година и уникалният небостъргач в Абу Даби започва да се оформя. Само 19 месеца преди крайния срок, инженерите трябва да се заемат с построяването на огромната му външна рамка. Проектът изисква тежката конструкция да издържи натоварването на собственото си тегло и на бурните ветрове. Но наградата ще бъде огромно офис пространство, панорамни прозорци и изключително красиви гледки към Персийския залив. В Обединените арабски емирства правоъгълните небостъргачи се строят изцяло от бетон. Но формата на небостъргача на Алдар е прекалено сложна. Той трябва да бъде построен с прецизността на швейцарски часовник, за да може частите му да заемат местата си. Всичко трябва да бъде много точно изчислено. От самото начало знаехме, че строителството на изцяло бетонните сгради няма да ни помогне с нищо в този случай. Инженерите се нуждаят от друго решение. Това е специален стоманен скелет, наречен диагрит. Представлява здрава, но крехка стоманена рамка, която ще оформи уникалните овали на небостъргача. Здраво захваната за бетонните кули, тя ще позволи строителството да бъде продължено. Стоманата е много здрава сама по себе си, но когато е преплетена в мрежовидна конструкция, това й придава допълнителна здравина, позволяваща оформянето на предизвикателния силует на сградата. Стоманеният скелет ще направи постройката реалност, но той ще бъде първият по рода си в Обединените арабски емирства. Построяването на този небостъргач ще бъде стъпка напред в неизвестното. Формата на сградата беше голямо предизвикателство за нас, но не по-малко ни притесняваше и построяването на диагрида. Щеше да се използва за първи път в Абу Даби и в Обединените арабски емирства. Необходима е намесата на експерти по производство на стомана. Когато за пръв път видяхме проекта, разбрахме, че с осъществяването му трябваше да се вземат най-опитните ни хора. Това беше невероятно сложно. Армията от работници работи на смени в надпревара с времето, за да успее да нареже и завари 2500 тона стомана. В фабриката се произвеждат секции с формата на буквата А, които тежат по 30 тона всяка. Те трябва да бъдат съединени, за да придадат невероятните извивки на сградата.
Но колкото и да е трудно създаването на тези огромни рамки, то не може да се сравни с монтирането им на необходимите места.